Предизборни плакати, обяви и хартиени остатъци грозят сгради, строителни ограждения, стълбове, тревопостове и дори пътни знаци. Според сега действащата заповед на кмета на Варна Иван Портних, точно на тези места не би трябвало да има афиши. Дали се спазва реда за лепенето на рекламни материали, трябва да контролират служители на общината и районните администрации. По думите на заместник кмета на Варна Пейчо Пейчев, все още няма видими резултати, тъй като заповедта била отскоро. Да, града е много разлепен и е много грозен в това отношение. Затова и общината предприе тази дейност, но не може за 2 или за 3 дни или за 5 дни да стане това. В принцип, заповедите на общината трябва да се изпълняват. Те са задължителни за изпълнение и аз мисля, че е грозно така да се лепят на места, които не са определени за това. Мисля, че който ги е налепил, трябва да си поема отговорността. Последната общината, като издава някаква заповед, нека да се контролира дали се изпълнява. Смятате ли, че се контролира в такъв случай? Щом продължават да се лепят плакатите, не. Гражданите са на път да започнат да подават жалби и сигнали, тъй като входовете и фасадите на техните блокове са буквално тапицирани от афиши. Да събера различни плакати и да ги изпратя в общината, за да ги насоча, къде там пише и телефона, и GSM-а, така че спокойно могат да ги намерят и да ги санкционират. За сега няма информация за това дали има санкционирани нарушители на забраната за лепене на плакати. Ясно е само, че глобите стигат 1500 лева, а явно няма кой да ги наложи.